опинион, бе! Ай, стига, бе, мой! Къде може да гледам тези грамите? Брат, в стрима. Как ти ще кажеш опинион, бе? Щом Бейонсе взе грами за кънтри, закривай. Цеко, искам да изкочиш като наканя жена му next стрим. Следващия стрим отиваме на червения килим. Е така по същия начин. Аз съм като Кание и ще взема майка ти да е като жената на Кание. Потаскал ли има, брат? Искаме те на... Така ли станахме? Не бе, лак си парни, говорех за тебе, бе, брат. Ео, стримър! Какви работи говоря? Ео, стримър, ама спид го копира, нали? Nice try, Диди. Ай, Рео, стрим от червените фенери да те бият сводниците на лайв. Така му са... Аз не знам на къде отиват, брат. Брайанов пише, не бе, ти си Кanye, а пак и лейката е Биянка. Че аз не мога чета изобщо, ще оставя малко чата, брат, ще попълна. Кефе. Ей, не мога да се напия на това кафе, бе. Не мога вече, от. Какво става сега? Къде сме? Нямам се къде сме, брат. В гетото сме. Верно сме някъде в гетото. Ооо! Затвор, бе, брат. Шлок, блок, какво става, брат? Глок? Симай затвора, брат. Симай затвора. Къде е затвора, бе? Оп, намерихме. Опа! Виж, какво става тук, бе? Затвора. Затвора. Затвор. Цеко, свързвал съм се с властите за обидата ти и скоро ще се чуем. Ел Паляк. Чат, спамете всички в чата. Ел Паляк. Добър вечер, Роуз. Как сме, Роуз? Не виждам. Да, бе. Идвайте до Холандия, ще го гостувам на стрима. Айде, бе. Добър вечер, Роуз. Много добре съм аз. Ти как си? Ето, за който каза махни светлината, не мога да фокусира. Ето, махнах я, пак не фокусира. Като селен друг ще преврата на колоната. И аз съм добре. Ел Паляк. Ел Паляк. Ел смешник. Боснете кола за 5 gifted. О, вирус, жив вирус е тук. Чакай, бе. Вирус, то тиктокъра. Ма не, бе, това не е акаунта на вируса. Акаунта на вируса е човек, жив човек, бе. Или вирус, жив вирус ли беше? Не вярвам. Добър, аз съм. О, какво става, бе? Ти ли си, бе? Аз си знаех, че си ти, бе, брат. Аз просто си бях сигурен, че си ти, бе, мой. Даже не съм се и за момент замислял. Сега ли ще го снимете този клип? Ние вече снимахме част. Затвор ли хубаво? Да. Затворих ли хубаво? Това си има ли? Не. Бля, оня един беше симбат тук. Или ти говориш за Муфаста? Абе, с чата говоря тук. Да бъда протежен на Лил Пими. Муфаса го уби. GG for real. Къде са махленците? Ооо, там има махленци, чат. Седят и блъскат по железата. Това си симбъл, не бе, не съм симпат, бе, братле. Там са обесили някой симбъл, защото Муфаса го бутнат. Що Муфаса го бутнат? Секта. Между другото, чат, сектата му е фоллоуна в TikTok. В кое? В TikTok. Сектата, да? Да, бе. Аре, готов се. Ще го викнем, бе. На рап батъл. И то, брат, Искам да го сипиш на стрим на фристайл. на фристайл рап батъл срещу секта правил съм се един път пръснал. Нормално, това как? Ами, нищо друго. Това се едно да правиш едно с едно смене на пилите. Да. Ел секта, много ясно. W секта. Скоро може да направим стрим с него. Ама не бе, защото сравняват симбатата и секта. С вируса и секта мога да направим.
Я не знаю. Да воює Симба. Кой защо сетил да Я